under. Oh. Ние сме лудите хлапета. Здравейте хора, ние сме лудите хлапета. Ще играем в Майнкрафт. Той е тъп. И така хора, аз съм Тони БГ, забравих да се представям. И сега ще реагираме на клипчетата на Християн Кър7, да, по канала. Той прави ботъл флип клипчета, но не са му хубави и затова реагираме на клипчета. Той е най-грозния. Не знам. Ще направя ботъл флип след това ще. Ще направя ботъл флип след това ще. Вижте го. Това. Така, кой се снима клип 7 секунди, който прави само един батъфлип? Поне направя някаква поредица от батъфлипчета. Не само един батъфлип, защото... Да. Закрива слушалката, Закриваш я! Ума дразниш. Ай, па. Устата. Така. Сега ще реагираме на друг клип. На друг клип. Този клип е беше много кратък. И сега ще реагираме. Така, сега ще изберем кой клип. Ето страшно кратко влизане в мазето. Няма да реагираме на този клип. Не, напротив. Да. И сега ще правим... Кой клип? Третия. Този? Не, третия. Този? Да. Добре, да видим една минута. Да, спускане с кейборд. Това на кой да го прави? Зарежда ми. Фак. Добре, кой ще направя клип, който е през нощта и дори нищо не се вижда. Много кратко клипче, само нещо се смее. Да, само се смее, поне да говорише нещо така. Само се смее и се спуска с една с скейтборд на диджики. За какво има скейтборд на диджики? И ти имаш скейтборд на диджики? Имам, ама съм по-добър скейтър от него. По-добър скейтър съм от него, така че... И така... И така, нека продължим с клипчета. Така, Тони БГ, после ще дойдем. Сега, нека да пуснем ето този клип. А сега ще видим как прави скок с тези шишета. What the fuck? Кой ще направи клип? Такъв клип, който е няколко секунди. Изобщо няма никакъв смисъл. Той дори като скочи му... Да. Сега ще натисна малко кратко. Сега ще дойдем. Телефона на Марти звъни. Така, върнахме се. Той, забелязахме един крипър. Се отдалечим. Сега това. Сега ще пуснем някой друг клип. И така сега ще погледаме този клип на Чарли, който всички знаем, че не е истински. Сега ще ви покажа, че е истински. Ето, даже отивам назад.
Charlie, Charlie, are you here? То духовятор. То дори не се казва Are you. Charlie, Charlie, are you there? Това са Are you here, не Are you here. Charlie, Charlie, are you here? Here. Here. Charlie, Charlie, can I play? И така хора, той дори не каза правилно Are you here, той каза Are you here. И... Ой, на хард мозък. И така, върнахме се. Сега ще реагирам още на клиповете. Ето Charlie, продължаваме. Charlie, can I play? Лежиш, че някой духа. Не иска да се играе. И това ще всичко този клип. Надявам се да ви хареса, ако е така. Лайк, subscribe и до Палец скоро. нагоре. Да, и бай. Бай-бай.